Личното време с Бога е това, от което се нуждаете, за да разрешите личните си проблеми. И е чудесно, че ходите на църква. Радвам се, че гледате моята телевизионна програма. Всички тези неща са добри. Но ще ви кажа истината, че колкото и да искам хората да гледат програмата ми, ако имате избор между това да ме гледате 30 минути или да прекарвате 30 минути с Бога, предпочитам времето с Него. Амин. Може да ме включите в сметките? Може да отделите 1 час и да гледате програмата ми, а след това да проведете едно хубаво библейско изучаване с Бог и да си поговорите за това, за което аз съм говорила. Мярката на мисълта и проучването, които отдавате на истината, която чувате, е мярката на добродетелта и знанието, които ще се върнат отново при вас. Спрете да седите на църковната скамейка и да очаквате някой друг да свърши работата вместо вас.